беличко. Вижте? Да. Да. Ричи, будехавто. Телефони е шунав, самото ке ми слинав, дали си го камавес, мово... Барчак, седиш малко. Аз ще имам дойде. Пожалуйста, гледай. Аз ще имам дойде. Да виж го, то някъде паднал. О, братчет, съзнах, много искам да те попитам нещо. Съзнах как ще преценявам тук с твоето хубавото момичето си. Ама, давай на мене 2 лева да гледам на тебе. Ако да даваш на мене 2 лева да гледам на тебе. Ако не познавам, няма да те вземам, обещавам. Ще искаш ли да те гледам? Яй, поне да видим какво е бъдещето сега. Много ме е интересно какво се назвава. Какво ще е бъдещето. Мани, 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 животът е пари. Мани, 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 и готини жени. Сега, братчет, плеса коса. Не знам тука, ще имаш голямо бъдеще с този хубавото момиче. Сериозно? Много голямо бъдеще, много години съм го живееш. Значи, братчет, така, значи, виждам кражба. И то кражба от шофьора, често ти го казвам, без да те слъгвам.